Здравейте! Дойде да очаквания момент да се подготвяме за тръгването за море. Всяка година, предполагам, че във всяко семейство това е изпитание за търпението и доброто настроение на всички, защото не знам, но при нас откакто се появи и дете и багажите стават все повече и повече. Тази година обаче с радост установявам, че поне относно моя багаж нещата са много лесни, защото първо са много малко нещата, които ми стават. Второ, имам си известни комбинации, с които ми е удобно. И това за момента ще са нещата, които ще взема. Затова мисля, че за първ път ще е много лесно и удобно. Напоследък много често ходя с клинове, както съм и в момента. Така че това ще е едното основно нещо. Нямам голям избор на дънки, защото всъщност в момента имам едни, които ми стават, т.е. вземам дънки те и толкова. Тръгнали сме за море, обаче времето е доста променливо, така че 2-3 бузи с дълъг ръкав. Естествено да се надяваме, че ще ми трябват и 2-3 бузи с къс ръкав. Използвах възможността да си накупя по-такива весели блузи за бремени, както и в момента съм с такава, защото през останалото време едва ли, май напоследък не ходя с такива закачливи неща, но сега ми е голям кеф да мога да бъда така с по-разчупени щампи. Ще се възползвам и от рокли, които са широки и обемни, ако пък е топло и ще ми пазят прохлада. Другото нещо, което горещо препоръчвам за всички бременни, макар че всъщност тези панталони са ми от небременния период, много ми е удобно, ленини панталони, които отгоре завършват с ето такива колани. А пък се оказа много удобно, че си ги имам все едно готови за сега, за периода, в който съм бременна. Супер, работа ми вършат. И моя багаж е готов, освен белото и естествено банските. Виждате, че тази година нещата са много-много лесни. Това, което ще ме затрудни в случая, са доста повечето лекарства и козметики, които ще се наложи да имам. Но пък компенсирахме с бързото приготвяне на дрехите. Това е за сега от мен. Надявам се всички вие скоро също да имате повод да стягате багаж за морето. Чао, чао!